Мъж, легнал до чисма. Погледът му се врязва в небесата. Изглежда тъжен и спокоен. Пловерът му е изцапан с синя боя. Едва доловимо забелязваме, че мъжът не е сам. До него открояваме женски силует, трудно различим сред падащия мрак. Жената гали мъжът по челото, шептейки съвсем тихо. Мъжът потапя главата си под течащата вода. Няма как да разберем какво точно се случва. Минутите галопират без право на съпротива. Жената изглежда влюбена. Мъжът протяга ръцете си, за да я прегърне. Изведнъж тя осъзнава, че той не е от плът. Нейната жива обвивка трепери под натиска на студенината му. Реплики няма, словото губи давност, птиците се скриват в гнездата си. Музиката бавно утихва, а фокусът пада върху неговото лице. Бледо и същевременно сиящо като капка. Тогава той плавно извръща поглед от небето към нея, изпълва дробовете си кислород и прошепва: туп-туп, туп-туп, туп-туп. Пулсът събуден е урне.